Най-малко 9 жертви в центъра на Белград. Седмокласник откри стрелба по свои съученици и учители. Охранителят на училището не е успял да го спре. Той е загинал, защитавайки децата. Още за трагедията наживо в новините. Край на опитите за съвместно управление между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Не преговаряме за министри и заместник министри с ГЕРБ. Те взривяват единствената добра за държавата ситуация с цел отиване на местни избори. Атакуваха Кремъл с дронове. Повишиха ли степента на охраната на Владимир Путин? Създава център за спешна медицинска помощ по въздуха. Къде ще бъдат площадките на въздушните линейки? Репетиции за парада на 6 май. Колко ще бъдат участниците в него тази година? Започваме с трагедия в Сърбия. Стрелба в основно училище в столицата Белград. 14-годишно момче застреля 9 души. Загинали са 8 деца и охранител в училището. 6 ученици и учителка са ранени и откарани в болница. Ученикът, който застреля 8 деца, е един възрастен на 14, родена през 2009. Картината на трагедията в западната ни съседка сега допълваме с репортерите на Нова Първо. Стоян Нешев и хронологията на събитията. Стояне. Здравейте! Това е инцидент, който разтърси западната ни съседка, тъй като масовите стрелби тук на Балканите са изключителна рядкост. И по последна информация, ученикът, който е убил своите съученици и учителка, е на 13, а не на 14 години. Това съобщи преди минути прокурор от Белград. На практика това означава, че той няма да носи наказателна отговорност за случилото се според законите на Сърбия. И още в изявление министърът на образованието пък каза, че нападателят е бил тормозен от своите съученици. Освен това, той най-вероятно е бил и обект на насилие. Също се твърди по информация от разследването, че оръжията са две. Това са все въпроси, на които разследването трябва да отговори. Още разказваме с международния ни редактор Александрина Аврамова. 15-годишен отличник е стрелецът, убил 8 свои съученици в началното училище в Белград. Незабавно след инцидента полицията е арестувала на место престъплението детето Коста Кечманович, роден на 30 юли 2009 година. Намерено е и оръжието на престъплението. Младежът е планирал всичко предварително. В раницата му били открити 4 коктейла Молотов и схема на класната стая. Да е исти, како е. Той призна, че е планирал престъплението. Това е списък на децата, които е смятал да екзекутира. Направил е план как да влезе и да излезе от училището, който е намерен на бюрото му. И както самият той казва, определил е основните цели. Изглежда малко като от видеоигра или филм на ужасите, което показва, че е планирал подробно как да влезе, в коя класна стая и как да екзекутира всяко дете. Съученици на момчето разказват, че той влязъл в час по история. Открил огън по учителката, а след това по съучениците си. Бях на долния етаж, имахме физическо. Чух стрелбата. Беше непрекъсната. Не единичен изстрел. Беше стрелба без край. Не знаехме какво става. Писахме съобщения на телефоните ни, но някои от съучениците ни от 7-ми клас не отговаряха. Много се оплашихме.
Шестима ученици са ранени, а лекарите се борят за живота на учителката. Минути след като стрелял, сам се обадил на полицията и казал, че е убил няколко души. Преди бяхме в един клас, но отидох в другия клас, втория срок. Той беше тихо момче, изглеждаше добре, имаше добри оценки, но не знаехме много за него. Не говореше много. Определено не очаквах това да се случи. Бащата на извършителя също е арестуван, въпреки че има разрешително за притежание на оръжие. Според него, пистолетът бил заключен в сейф, но детето очевидно е знаело кода. Минути след трагедията, разтревожени родители се струпаха пред училището. Детето ми оцеля. Не можете да си представите какво е. Видя как човек пада, как стрелят по него. Избягала е, но е мислила, че момчето с пистолета ще хукне след нея. Тя е в шок, не успя да разкаже. Масовите стрелби в Сърбия са изключително редки, тъй като страната има строги закони за притежание на оръжие. У нас вълна от съпричастност и съчувствие след стрелбата в Белградско училище. Ана Ангелова е пред посолството на Сърбия в София. Ани. Добър вечер. Политиците вече заговориха и изразяват своята съпричастност заради случилото се, но съм сигурна, че в следващите часове, а може би и дни тук пред сградата на посолството на улица Велико Търново ще се съберат хора с цветя, свещи и неща, които сме виждали при подобни трагедии. Но иначе наистина преди по-малко от час президентът Румен Радев написа съболезнователно писмо към колегата си в Сърбия Александър Вучич, в което пише, цитирам, че подобни инциденти, при които деца губят живота си без време и без причина, не могат и не бива да ни оставят съпричастни. Служебната власт от Дондуков едно също изрази по-рано своите съболезнования за случилата се трагедия в Белград, при която паднаха жертви общо 8 деца и един охранител. А послани със скръп, но и с надежда дойде от Брюксел, от върховния главнокомандващ Жозеп Борел, заради случилото се, което остави, не можа да остави несъпричастен целия свят. Да чуем и него. Бих искал да изразя скръпта на всеки от нас тук заради трагичната стрелба в училището в Белград тази сутрин, при която бяха убити най-малко 9 души, сред които 8 деца. Поднасяме дълбоките си съболезнования на семействата и близките на жертвите и желаем бързо възстановяване на ранените. Това е изключително тъжна новина. У нас край на преговорния процес между първите две коалиции в парламента за общо управление. Продължаваме промяната. Демократична България представиха управленска програма и състав на правителство, но отказаха съгласуване с ГЕРБ СДС. Освен кабинета Денков 2 от партията на Бойко Борисов, оказва се, не харесват и предлаганите политики. Така преговорите за подкрепа на първия мандат навлизат в нова фаза. Първите в парламента започват разговори с всички останали политически сили. Темата продължават нашите политически репортери. Първо към Ивелина Николова и резкия обрат в ситуацията. Ивелина. Добър вечер. Днес можем да кажем официално, че беше сложен край на преговорите между първите две коалиции в опит да намерят път за общо правителство. В ефира на сутрешния блок на Нова Здравей България Николай Денков обяви, че няма как да се водят преговори с ГЕРБ СДС за общ състав на правителство, било то с първия или втория мандат. Не закъсня и реакцията на Бойко Борисов, който от кулоарите на парламента обяви, че неговата парламентарна група ще търси под за първия мандат от всички останали парламентарни групи. Борисов заяви, че целта е да се излъчи кабинет от личности, като не изключи варианта в него да попаднат и хора, които са предложения от останалите парламентарни партии. Провал в опитите на първите две коалиции за общо правителство. В ефира на Нова Николай Денков заяви, че преговори за състав на кабинет са невъзможни. Не преговаряме за министри и заместник министри с ГЕРБ. Първия мандат се държи от ГЕРБ. Така че от тук нататък вече няма нас какво да ни питат. Не приемаме ултиматуми, не приемаме условия. Малко по-късно Бойко Борисов сложи точка на задочните спорове и постави края на преговорите с вторите. Те взривяват единствената добра за държавата ситуация с цел отиване
на местни избори. Приятелството и, както те казах, това няма да продължи повече. Така в ход влиза план Б на Борисов. Преговори с всички останали за правителство с първия мандат и срок на действие 6 месеца. В тази ситуация отговорността на всички партии обаче, повтарям, включително и Възраждане, е да се направи един кабинет от личности. При тази ситуация, днешната, бюджет няма да бъде прият. Може ли да влязат личности, които бъдат посочени от останалите парламентарни групи? Би могло. На тези разговори ще се говори. Имаше и предупреждение от Борисов към Кирил Петков. И с това си поведение, а и с опита да ни подкупват, че ще ли да сложат 2 милиарда в комисия в парламента, която да финансира общините. Ще ли да ни дадат комисии? Аз искам да им напомня, че когато чегъртаха ГЕРБ, на ГЕРБ не даваха нито една комисия. Първия мандат отива при тях, трябва да предложат решение. Господин Борисов смята, че ако парите за общините, 2 милиарда фонд, се разпределят пред камерите в Народното събрание, това било подкуп. Много по-добре и много по-правилно е парите за общините да се решават от Народното събрание, пред камерите. След престрелките в кулоарите от ГЕРБ дадоха оценка на управленската програма на Продължаваме промяната Демократична България и я определиха като екселска таблица. Дадоха и конкретен пример. Български пощи да осигурят базови телемедицински услуги в 225 избрани обновени пощенски станции в населени места. Най-новия вид е този, какво работиш, кардиолог съм в Български пощи. Загубихме достатъчно време, за да ги обучим как се пише управленска програма и не в екселска таблица. Идва време за сериозни разговори за България. ГЕРБ СДС започват разговори на ниво експерти с ДПС, БСП, Има такъв народ и Възраждане. След това ще има и лидерски срещи. За новините на Нова, Ивелина Николова. И така, след като от ГЕРБ СДС задействаха план Б и поканиха на срещи другите партии в 49-тото Народно събрание, остава въпросът. Ще се отзоват ли те на поканата или ще кажат не на първите? Мия Димитрова продължава тази тема сега. Мия, здравей! Добър вечер. След като ГЕРБ СДС не харесаха проекта, съставен на Продължаваме промяната Демократична България, първите са готови да търсят подкрепа вече от всички за техен мандат. Такава по принцип ще трябва и на вторите, ако се стигне до техния мандат и идеята им да предложат кабинет на малцинството. Останалите 4 формации в парламента са готови за разговори и преговори, но с условия и без предварително да обещават подкрепа. Така утре ГЕРБ СДС започва нови разговори. Първо ще имат среща с ДПС, след това с БСП и Има такъв народ, а в петък ще проведат последната среща с Възраждане. След като първите не харесаха предложението за министри на вторите, ГЕРБ СДС отвориха вратата към останалите партии, спокани за разговори. Но преди другите да им отговорят с да или не, те направиха оценка на преговорите между първите в парламента. Един месец се разиграва такъв театър, че, уважаеми български граждани, аз съм сигурна, че вие не можете да се ориентирате какво се случва в държавата. Ние, които всеки ден сме тук, вече губим нишката. Не е театър, напротив. Станахме свидетели на удушаването на политическата формация около Продължаваме промяната и Доносническа България. Лидерът на социалистите изостри тона както към първите, така и към вторите. Причината и двете коалиции заговорили за преговори с БСП, без да са водени разговори с тях. Затова Корнелия Нинова ги призова да не говорят от тяхно име. Няма да бъдем резервна гума на нито една тротинетка. Казвам тротинетка, защото не звучите като сериозен автомобил, който ще изтегли България от кризата. Но все пак, ако получат покана, няма да откажат разговор. Ако участваме в преговори, не в ултиматуми, и не да ни ударите по масата програма и състав на кабинет и да казвате натискайте копчетата. Не. Останалите 3 формации в парламента също са готови с да за разговори за правителство, както с първите, така и с вторите, но без предварително да дават обещания за подкрепа. Ако получим покана, ние ще се отзовем на тази покана. Ние има какво да кажем, има и какво да чуем, надяваме се от тях.
То вече веднъж разговаряхме с представителите на ГЕРБ, но ние вече сме се заявили нашата позиция. Няма как да подкрепим кабинет с мандата на ГЕРБ. Единственият мандат, който ще подкрепим, е мандат на Възраждане. В духа на парламентаризма, ако получим официална покана, разбира се, че ще се отзовем. Това не означава подкрепа все още за каквото и да е правителство, защото трябва първо да се запознаем с идеите, приоритетите, програмата. За новините на Нова, Мия Димитрова. И към разследването на атентата срещу главния прокурор, следствен експеримент вероятно ще покаже как се е случил взривът срещу колата на Иван Гешев. Продължават и коментарите на експертите на база на видяното при вчерашния оглед. Има ли вече резултати от експертизите и знае ли се какво е било взривното вещество? Иляна Шишкова с още информация. Здравейте, нито една от назначените експертизи все още не е готова, тъй като те са комплексни и ще отговарят на много въпроси. Разследващите обаче са категорични. Взривът е имал за цел да убие Иван Гешев. Мястото, на което е било поставено взривното устройство, е малко по обем и обхват, тъй като ударната вълна не е била насочена надолу към земята, а страни към пътя, по който е трябвало да мина колата на обвинител номер едно. Продължава работата по всички версии, проверява се и дали физическият извършител не е имал съучастник, му е помогнал да избяга. А два дни след опита за атентат, Иван Гешев е в Истанбул, където участва в първата паневропейска среща на Международната асоциация на прокурорите. Поне месец ще трябва на експертите да изготвят заключения за механизма на взрива и какви щети би нанесъл, ако е засегнал различни части на колата. А установяването на факти и обстоятелства ще отнеме месеци, казват от Националната следствена служба. Ще обхваща подготовката на това престъпление, разкриването на участниците в него, които са вероятно поръчители, посредници, преки извършители, установяване на контактите между тях, които при всички случаи са по някакъв начин засекретени. Така че ние тичаме буквално след вятъра и ще трябва да го изпреварим, за да постигаме някакъв резултат. Експерт по антитероризъм от Израел помага на разследващите у нас заради големия опит, който имат в бомбените атентати. И първоначалните му заключения сочат, че взривът е имал за цел убийството на главния прокурор. Ударната вълна е била много силна. Скоростта, с която осколките са излетели, превишава може би 10 пъти скоростта на куршум изстрелян от автоматично оръжие, което има убийствен поразяващ ефект. Не целият автомобил е брониран, уточняват разследващите. Защо Иван Гешев е решил да го използва в деня на взрива, на този етап не е ясно. Проверяват се всички версии за поръчители, посредници и изпълнители на опита за атентат. От следствието категорично провъргаха спекулациите, че става въпрос за инсценировка. Ако се наложи ние да правим следствен експеримент, който е твърде вероятно, да участват в него, да се качат в един автомобил и да преминат в момента, в който ние възпроизвеждаме взрива, който се е случил. Заради ключовото си значение за разследването, около месец ще отнеме изготвянето на химическата експертиза, която ще каже какво е било взривното вещество. Експерти по боеприпаси имат своя версия въз основа следите, останали от избухването му. Взривното вещество не е било тротил категорично. Когато се има взривове на тротил, има недостиг на кислород и се получават едни черни сажди. Тук черни сажди не виждам. Заради липсата на разрушение около мястото на взрива, експертът предполага, че става въпрос за друг вид вещество. Барутите, те имат за цел да изхвърлят, а не да преместват, да изхвърлят метателно от мята. Барутите не са еквивалентни на тротила, както и тротила не е еквивалентен на барут. Съчмите, използвани при барутните взривове, не могат да пробият дори незащитена броня, категоричен инженер Табов. Вреда могат да нанесат само, ако пробият стъклото. Спекулациите по темата се засилват и заради разнопосочната информация, която излиза от разследването и от официалните власти. Все още няма данни. Сам ли е бил Иван Гешев в автомобила? Медиите все още нямат достъп и до колата, с която е пътувал. Глория Николова сега от мястото на инцидента. Глория.
Здравейте, на третия ден, след като беше активирано взривното устройство тук на пътя Самоков София, все още нямаме отговор на основните въпроси по казуса. Като например, кой е активирал устройството и как го е активирал, какво е било взривното вещество и какво е било неговото количество. Към момента коментират единствено експертите на базата на това, което виждат тук. Какво би могло да се е случило и какво не се е случило. А някои техни предположения се разграничават коренно от изнесената информация до момента. С експерта по антитероризъм Пламен Василев разглеждаме оставените следи на мястото, където е било активирано взривното устройство. Така класически кратер, такава дупка, така да се каже, няма. Това взривно устройство е било поставено на около метър, метър и нещо под нивото на пътя. В най-добрия случай взривната вълна и част от осколките, с които е имало, както казват, са минали, може би, на метър, метър и половина над пътя и са се забили в усрещните дървета. А това поставя въпросите, бил ли е насочен в конкретна посока взривът и доколко е засегнат автомобилът, в който е бил главният прокурор. Снимка, с която разполага Нова, показва поражение на един от фаровете. Има ли други, за сега не е ясно. На практика голяма част от взрива, от взривната вълна е отишла в атмосферата нагоре. На по-малко 400 метра от мястото се намира конната база на Веселин Герджиков. Органите на реда вече са иззели записите от камерите на обекта му. Единственото, което се вижда на една от камерите, е пушек в посока на този район. Просто се вижда един стълб от пушек. Експертите се съмняват и за изнесената информация от следствието, че количеството на взривното вещество отговаря на 3 кг тротилов еквивалент. Следите на местността не говорят за доста сериозно взривно устройство и неговото въздействие. По-скоро една разрохвана повърхност, почвена. В хода на разследването трябва да стане ясно има ли течна информация за маршрута на Иван Гешев от Националната служба за охрана. И още. Кой има мотиви, които да го накарат да постави това взривно устройство, все още има неясноти дали то действително е било насочено срещу главния прокурор. Неясно е главния прокурор защо избира този маршрут. За новините на Нова, Глория Николова. Нови проблеми за България с вноса на зърно от Украйна. Оказва се, че след като Европейската комисия се съгласи ние и още 4 държави да преустановим вноса, това не се отнася за договори, които са сключени по-рано. Освен това, и от обещаната помощ от 100 милиона евро за компенсиране на производителите ще получим само 10. На този фонд днес кабинетът отмени държавното решение за спиране на вноса от Украйна. Последния момент е влезнал и текст, който обсъждаме на дипломатическо ниво, който казва да се изпълнят тези сделки, които предварително са сключени. Което е съществен проблем, казвам. То в първоначалния пакет от 56 милиона ние имахме 16,75 милиона евро, а в този пакет от 100 милиона на практика имаме пакет от 10 милиона. Това, което комисията е дала като обяснение за предложението си, че е съобразено с големината на земеделието като процент от европейското такова. На 15 май страната ни вече ще разполага с център за спешна медицинска помощ по въздух. Това обяви здравният министър Асен Меджидиев. Междувременно започва и изграждането на хеликоптерните площадки към болниците, за да има къде да кацат спешните медици. Ивомира Пехливанова с още информация по тази тема. Ивомира. Здравейте! В страната ни ще има 5 оперативни бази, от които ще излитат хеликоптерите при спешен случай. А още от понеделник започват обученията на одобрените кандидати, които ще станат част от дежурните екипи. Над 100 души са подали молби, като в момента им се правят подробни прегледи, както за физическото, така и за психическото състояние. От тях ще бъдат назначени на работа около 60 души. Центърът за спешна помощ по въздух ще включва 5 оперативни бази, в които ще дежурят медицинските екипи. База в София ще е летище София, за Пловдив летище Пловдив, за Варна университетската болница Света Марина, за Долна Митрополия Висшето военно-въздушно училище и за Ямбол окръжната болница Свети Пантелеймон. Работата на центъра ще координира специален софтуер. Това ще бъде една непрекъсната връзка между 112 центровете за спешна медицинска помощ в страната, лечебните заведения в страната, структурите на Министерство на вътрешните работи.
дежурен персонал, който при всяко едно повикване то ще бъде разглеждано и ще бъде насочвано съответно към тези структури, които изредих. Въздушното спасяване обаче не може да стартира официално без да са готови площадките за кацане на хеликоптери, заяви директорът на Държавния авиоотряд. На първо време ще започнем с заснемане около 500 метра радиус около всяка площадка, след което ще започне премахване на препятствията и ако има високи сгради, ще бъдат обикалени, за да се изчистят подходите за захождане, за кацане и за излитане. Въпреки че най-голямата спешна болница у нас, Пирогов няма да има такава площадка, поради мястото на лечебното заведение. За другите болници ще се правят метални постаменти. Има места, където е трудно да се изгради, но на тези места е предвидено да се издигнат на около 30 метра над земята. Има два варианта. Един е на покрив, такъв каквато е Света Екатерина, която е почти готова. А в някои болници, като например Бургас, в Пловдив на по-късен етап, в Русе също ще бъдат изградени площадки, които са над паркинги издигнати. По този начин няма да се пречи на пациентите на болниците. Първите хеликоптери се очакват до края на юли. Те ще са под наем и ще пристигнат с техните пилоти и техници. Инциденти. От деня първо мъж стреля с въздушна пушка по полицаи във Варна. Това е станало всъщност в понеделник, когато те се отзовали на сигнал за битов скандал. За щастие мъжът не е лучил никого, но при ареста е оказал съпротива. Един от полицаите е с рани, другият е с пукана кост на дясната ръка. Репортаж на Емил Дамянов. В обедните часове в понеделник младши инспектор Руслан Проданов и негов колега отиват на сигнал за битов инцидент, когато полицаите пристигнали на адреса, 50-годишен мъж насочил въздушната си пушка срещу тях. Стреля с пушка няколко пъти. Успяхме да се прикрием зад оградата на къщата, след което се опитахме да проведем някакъв разговор с него. Разговорът обаче е бил невъзможен и след серия предупреждения се е наложило униформените да използват оръжие. Извадих пистолет, произведах два изстрела с 100 патрони на достатъчно голямо разстояние от него, в безопасна посока естествено, за да го респектирам. Лицето не се съобрази, хвърли лопатата, вдигна пушката директно към нас, на Сочия. Така се стигнало до изстрелването на 300 патрона по стрелеца. При последвалия арест мъжът оказал съпротива, извадил нож и ранил двамата полицаи. Заедно с колегите успяхме да вземем ножа от ръцете му. Порязна рана на ръката, колегата ми с счупена ръка и гипс. От полицията съобщават, че 50-годишният варнанец е с чисто криминално минало. Не е имал и конфликти преди това с съседите, просто от 10 години е имал тежки семейни проблеми, както и прекаране две тежки заболявания, за които е пил и медикаменти. Мъжът е задържан за 72 часа, а ако бъде признат за виновен, може да получи до 5 години лишаване от свобода. Към днешния ден се изготвят и съдебно-медицинската експертиза за нараняванията на полицейския служител. И ако се окаже, че на същия е причинена средна телесна повреда, то вероятно квалификацията на деянието ще бъде изменена. За причиняване на средна телесна повреда на полицейски служител, наказателният кодекс предвижда затвор от 3 до 10 години. За новините на Нова, Емил Дамянов. България се изкачва с 20 места в годишната класация на Репортери без граници, която организацията обяви Световния ден на свободата на пресата. Страната ни заема 71-во място в изданието на индекса за 2023 година, след като през 22-та беше на 91-во. Какво означава това? Лили Мустакова работи по темата, тя е с нас. Добър вечер и от мен. Нека видим какво показват данните. Въпреки че като позиция резултатът на България се подобрява, на практика индексът на страната ни за свобода на словото не се е подобрил значително. Това заявиха за Нова от Репортери без граници. Според класацията, най-свободните медии се намират в Норвегия, Ирландия и Дания. България, както разбрахте, заема 71-во място веднага след западноафриканската държава Того и преди Унгария. И въпреки че се качва с 20 позиции, страната ни изостава от повечето си балкански съседи, като например Северна Македония, която заема 38-ма позиция в класацията. А най-големите врагове на свободата на словото се оказват пропагандата и дезинформацията. Разказваме сега. Според Репортери без граници, прогресът на България в класацията е минимален. Оценката, която показва свободата на медиите, не се е подобрила значително. България остава една от най-лошо класираните държави от Европейския съюз и на Балканите.
Ние трябва да продължим да се стремим да сме по-свободни, медиите да бъдат по-свободни и изразяването на мнения, на позиции да бъде основано на факти. Отчасти покачването на позицията на България в класацията се дължи на проблемите, които имат другите страни, а това се оказва глобален проблем. През последните 10 години зелената зона на нашата карта, която следи тази свобода, е намаляла перманентно. Днес тя е 24,4% от всички държави по света. Сред най-големите проблеми са пропагандата и разпространението на дезинформация. Парадоксалното много често при нея е, че докато тя ни обяснява как ни дава повече свобода, дава ни истината или другата гледна точка, всъщност тя ни отнема, защото когато мненията не са основани на факти, тя всъщност отнема свободата. Не винаги обаче гражданите могат да се предпазят от фалшивата информация. Журналистите и медиите от своя страна трябва да се борят за независимост, за свобода, за информация, която е потвърдена. И така хората ще върнат доверието към тях. Смятам, че за гражданите е много трудно да се борят срещу дезинформацията, защото начинът, по който работят социалните мрежи, промотира дезинформацията и избутва достоверната журналистическа информация в периферията. Съветът към всички е да имат съмнение, здравословно съмнение към всичко, което четат в медиите, в интернет, в социалните мрежи. За новините на Нова, Лилия Мустакова. Още за свободата на словото и медиите ще говорим в интервюто в новините. Очаквайте разговор за наболелите проблеми с медийния експерт Георги Лозанов и с Мария Черешева от Асоциацията на европейските журналисти. Новини от света. Русия обвини Украина в опит за убийство на президента Путин, след като през нощта беше извършена атака с дронове срещу Кремъл. Преди това Москва обяви, че е осуетила серия от терористични актове в Крим. Според официалната информация, сред задържаните е и българин, който има и украинско гражданство. Той е представен като Д. Петранов, роден през 1979 година. Посолството ни в Москва е изпратило нота с официално запитване към руската страна, но отговор до сега няма. Два дрона са били използвани при предполагаемата атака срещу резиденцията на президента Путин в Кремъл, но са били обезвредени, твърди Русия. В изявление Кремъл обяви, че, цитирам, в резултат на своевременните действия на военните и специалните служби с използването на радиолокационни системи за бойни средства, апаратите бяха изведени от строя. Москва обаче си запазвала правото да отговори, коментар, който подсказва, че руската страна може да използва случая, за да ескалира войната в Украина. Високопоставен представител на Киев обаче отхвърли твърденията, че атентатът е тяхно дело. Украина няма нищо общо с това, защото тя не решава никакви военни задачи. Всякакви такива действия ще бъдат тълкувани от Русия като терористични актове, което ще й позволи да оправдае мащабните си терористични удари срещу цивилни граждани и гражданската инфраструктура в Украина. В момента на инцидента президентът Путин не е бил в Кремъл. Той е работил в резиденцията си в Ново Огарьово извън Москва. Няма пострадали, но над столицата беше въведена забрана за полети на дронове. Дроновете над Кремъл показва, че Русия подготвя определен информационен фон, за да оправдае собствените си мащабни терористични актове. Така че нека да видим какво ще направи Русия. Подчертавам още веднъж, атакуването на Кремъл с безпилотни самолети не е цел на Украина. Нападението идва само дни преди Деня на победата, който се отбелязва на 9 май с голям военен парад на Червения площад. Въпреки инцидента, събитието ще се състои, отбелязва агенция ТАСС. И към Обединеното кралство, където мерките за сигурност преди коронацията на Чарлз III стават все по-сериозни, от днес влизат в сила нови закони, които да дават повече правомощия на полицията там. Още за това сега от нашите специални пратеници Яна Николова и Николай Кънчев. Яна, слушаме те. От Уестминстърското абатство, хилядолетния храм, под чийто купол ще бъде поставена короната на главата на крал Чарлз III.
и мястото, около което в момента дори птичките не могат да летят спокойно, ако се сторят съмнителни на полицаите. Лондон затяга сериозно мерките за сигурност, особено в светлината на вчерашната ситуация около Бъкингамския дворец, когато психично нестабилен мъж започнал да хвърля предмети, подобни на гилзи, през оградата на двореца. Той беше задържан незабавно. 11 500 души само от полицията ще се грижат за сигурността в големия ден на коронацията. Операцията носи името Златното кълбо и една от най-мащабните в историята. Тук нарастват мерките за сигурност, нараства обаче и вълнението, започва да се усеща все повече в навечерието на голямото събитие. Ние пък с оператора Николай Кънчев имахме възможността да се срещнем с един човек, който е посрещал на гости и кралица Елизабет, и крал Чарлз III, и то не къде да е, а в нюзрума на BBC. Дългогодишният журналист от BBC и бивш директор на BBC World Service Питър Хорокс пред Нова сега. Не са много хората, които могат да се похвалят, че имат снимка с кралица Елизабет, но вие сте един от тях. Разкажете ни тази история. Поканихме кралицата, за да открие официално реновираната централа на BBC в Лондон. Държеше се доста официално, но в същото време приятелски. Мисля, че тя гледаше на BBC като на кралското семейство, като на символ на Великобритания. Нещо, което показва начина, по който Великобритания се интересува от останалия свят, а и което светът следи с интерес. Самата тя не говореше много, но винаги проявяваше любопитство. Караше хората да се чувстват така, сякаш се интересува от всеки един персонално. Промениха ли се много нещата, откакто нея вече я няма? Мисля, че това е много интересно. Британската монархия съществува вече почти 1000 години, така че има приемственост, непрекъснатост. Бях поразен от това как лесно хората преминаха от 70 години под знака на един символ към друг, нов символ. Charles, Prince of Wales. Той никога не е криел, че е в сянката на майка си. Винаги е изразявал уважението си към нея и не казва, че ще обърне гръб на нейното наследство. Но казва, аз искам да бъда друг тип монарх, иска да бъде по-приобщаващ. Ще видите това от лицата на хората, които ще присъстват на коронацията. В миналото това щяха да бъдат само членове на кралското семейство, благородници облечени в специални роби. Но съм сигурен, че този път ще има смесица от хора. Обикновени хора от различни сфери на живота, от различни вероизповедания и от различни раси. Крал Чарлз също е идвал в BBC World Service. Когато той дойде в нюзрума, имахме планьорка. Той седна сред нас и даде своите идеи за емисията. И разбира се, той казваше, имам телефонният номер на еди кой си президент, еди кой си премиер, може да ги интервюирате по тази тема. Той беше като истински журналист. Церемонията по коронацията ще започне в 13 часа българско време в събота след шествие от Бъкингамския дворец. В ефира на Нова ще ви покажем всичко това на живо в специалното ни студио Кралят. Коронацията на Чарлз III. Но у нас също има празник. Трескави репетиции за парада за 6 май. Това е денят на храбростта. Започна подготовката на пехотата, на бойните машини, а в небето над София вече прилитат хеликоптери. Включваме Запрян Запрянов с още информация преди парада на Гергьовден. Запряне. Добър вечер. Преди около 30 минути тук в центъра на София пред НДК приключи концерт на военните духови оркестри. Иначе през днешния ден армията проведе тренировка на летище Доброславци. Там беше дислоцирана техника от различни военни формирования в страната. Асеновград, Пловдив, Стара Загора, Плевен и други. Важна информация и по отношение на трафика на 6 май Гергьовден още от 6:30 сутринта ще бъде забранено движението на автомобили по някои централни булеварди, като Цар Освободител и княз Александър Дундуков. Много улици в центъра на София също ще бъдат блокирани. Но как премина днешната тренировка на армията, вижте сега. Репетицията започна с построяване на представителните блокове на въоръжените сили. Продължи с тържествен марш. И с механизираната колона. Над 60 бойни единици минаха по полигона, сред които танкове, бронирани машини и ракетни установки. Личният състав и техниката, която виждате тук, не е цялата, с която разполага българската армия. Това е само представителна извадка от всички видови въоръжени сили и родови войски. Старши лейтенант Петър Йотов е участвал 6 пъти в парада на Гергьовден. Разказва, че подготовката винаги започва 3 седмици по-рано. Всеки ден
по 5-6 часа ние маршируваме, за да може да се представим на ниво. Влиза в армията преди повече от 15 години и я приема за свое призвание, въпреки тежките моменти. Имали сме много тежки учения, оцелявания, походи, в които общо взето оцеляваме само на основата на силния си дух. Със силен дух може да се похвали и подполковник Валин Кехайов. Той ще води трети блок от сухопътните войски на парада. Влязох в армията абсолютно по желание, както се казва. Не съм потопствен офицер, но винаги съм считал армията за основен стожер на държавността. Вярва, че армията не е изгубила от престижа си, а към бъдещето гледа с надежда. Проектите за модернизация са в ход. Към момента поддържаме в състояние такова, че да може без проблеми да се използва техниката. И съм сигурен, че все повече млади мъже ще искат да са част от българската армия. За новините на Нова. Заприян Запрянов. Сега спорт и времето. Още веднъж след малко в интервюто с новините. Международния ден на свободата на печата. Останете с нас.